През 2001 година Южното Черноморие е пред истинска гангстерска война. В началото на годината е извършен атентат срещу Пламен Дишков Кела. Според криминалисти, той оглавява СИК в Бургас. При взрива загиват двамата му бодигардове. Никой обаче не може да предвиди продължението на кървавата вендета. Бомба избухва пред дома на Димитър Желязков мити очите. По това време той е сочен като представител на ВИС-2. Осъдените на доживотен затвор като извършители на атентата решиха да проговорят пред жега. Известните си с прякорите тулупа и рибата затворници обаче твърдят, че са станали жертва на корупционна схема и обвиняват следователя по делото за покушението Иван Христов, че е щедро възнаграден. Адска експлозия разтърсва улица Отец Паисий в Несебър. Взривът буквално разкъсва тялото на съпругата на един от най-големите гангстери в района Димитър Желязков Тинка. На място умира нейният брат Славчо Дерелиев по прякор Рамирес и бодигардът на очите Николай Бачваров Бъчи. Бомбата е заложена в паркиране наблизо жигула. Приятелите на Димитър Желязков са готови за мъст. Полицията е на крак. Целта е ясна. Кървавото покушение не трябва да стане повод за избухване на гангстерска война. Арестувани са Стоян Димитров, Кероп Погосян и Иван Рибов. Разследването сочи Стоян Димитров като поръчител, Кероп Погосян и Иван Рибов като извършители. 13 години по-късно осъдените обвиняват следователя Иван Христов, че е разчистил пътя на Мити очите. Стигат и по-далеч. Мито си плати да си ме вкарат мен в затвора и така стана. И Иван Христов веднага след края на разследването стана горд собственик на хотел. Кой следовател има хотел? Като си излезе от вратата на Репи от Общанчия брак, пресича улицата и се влиза в хотела. Хотела Авеню. И нито едно от тези дела не стига до никъде. Дали е случайност? Дали е случайност? Митро лежа в затвора, чак когато тук нашите бопаджи, бургасите бопаджи, тръгнаха да работят по него. Иначе всички дела, всичко за което е задържан, там по Слънчев брак, Иван Христов си му е като бащица. Иван Христов и до момента е следовател. Заради работата си по случая е награден от тогавашния министър на вътрешните работи Георги Петканов с пистолет Глок. В Бургас се витаят и други слухове, които свързват името на Иван Христов с хотел Авеню в центъра на Слънчев бряг. За самия хотел има един много интересен факт за земята, която е купена, защото се обявява на търг, а на самия търг се явяват само бившата жена на Иван Христов, приятелката му тогава, като никой друг не е допуснал. Аз знам и как става там номера, благодаря на тогава Димитър Янков, който беше жив тогава по това време, защото Иван Христов му оправя едно негово дело, едно време за взрива срещу бившия кмет. Те са там, спомнят ли си го това случай? Иван Христов го гледа това дело. Не знам дали ще имате възможност да си говорите с следователя, но може да го попитате защо му взеха делото срещу Димитър Желязков за отвличането. Тук от Бургас му го изеха директно първия път, защото там той тръгна да го оправя. И го хванаха самия обвиняем, каза, че следователя му казвал какво да каже, за да оправи делото. И му го изеха тук от Бургаския. Но нещата са много навързани там. Димитър Янков, за когото говори Рибов, е бивш председател на Общинския съвет в Несебър. Той беше разстрелян със 7 куршума на 9 май 2007 година в джипа си. Тогавашният кмет Магдалена Мандулева заподозря, че икономически интереси стоят за екзекуцията му. Мандулева стои зад печално известните заменки в скандала Дюнигейт. Истината обаче не е разкрита. Осъдените за атентата срещу очите правят многократни опити да инициират нов процес заради информацията, която имат. Аз се чувствам ощетен, защото съм осъден за поръчителство, за убийство на Мити очите. Той си е жив и здрав. А така съм за животна присъда. Надявам се на нов процес да съдят нещата. Те ако се проследят, са ясни от делото, ясно описано всичко. Точка по точка се събаря всяко едно доказателството. Просто да няма такива свидетели, като този дето е от килиите. Лично аз съм намерил документите. Отвличане с грабеж, прави споразумение на 3 месеца, идва да свидетелства. Руслан Георгиев се казва. За 3 дена го вкараха в мене в помещението и излиза и идва и свидетелство срещу мене, че аз съм си признал пред него.
И аз им казвам, че няма логика да признаваш пред свидетел в килиите, пък в съда да отиваш и да не признаваш. Няма логика. Просто обаче дори не взеха документите по делото. Казаха, че той си е просто свидетел. Това, че бил в ареста с мене и по други дела, няма никакво значение. Ние имаме първият ден, веднага след взрива, задържан човек, чието надтривки по ръцете показват наличие на идентичен взрив с това от бомбата. Даже не го и питат откъде са му тези надтривки. Не го разпитват въобще, само просто, защото не могат да го свържат с мен. Юристи споделят, че в делото има значителни пропуски. Най-сериозният е свързан с Петко Петров. Това е човекът, който е пренасъл взривното устройство и прави пълни самопризнания. Изненадващо обаче той е освободен. Друг замесен случай е Продан Христакиев, за който експертизите показват, че е с положителни натривки и доказано взривно вещество трутил по ръцете си от същия вид като веществото от взрива. Той обаче не е задържан. Той от самото начало прави пълни самопризнания, че е взимал бомбата от Ямбол, видял е, че носи бомба, занесъл се в вилата на майка си, там е складирал, дал е на осъдение като физически извършител, отишъл до Шумен, купил колата, занесъл е на физически извършител, повдигат му обвинение по 116, което имам аз. И в следващия момент, след 2 месеца, го пускат под гаранция него. Не усъмнихме се, че нещо не е наред, защото да го пуснеш при положение, че той прави пълно самопризнание за убийството на 3 човека и го пускат под гаранция. И тогава се усъмнихме, че нещо не е както трябва. И още в самото начало роднините, примерно на загиналите хора, предявиха искови само към всички нас, които сме останали задържани, но не и към Петко. Някой им беше казал на тия хора, че година по-късно Петко ще е само свидетел. А той няма кой друг, освен следовател по делото Иван Христов или наблюдаващия прокурор. В началото първите следствени действия ги одобряваше тогавашният шеф на окръжна прокуратура Емил Христов. След това наблюдаващ прокурор по делото стана Иванка Козарова. Сега в момента е заместник апелативен прокурор. И точно така стана. Година по-късно Петко се стана само свидетел. Свалиха му обвинението с постановление за частично прекратяване и си влезе чест като мученци. Каза, че е участвал в тройно убийство, защото аз съм го накарал. Постановлението за частично прекратяване на наказателното производство срещу Петко Петров е подписано от прокурор Иванка Козарова. Иванка Козарова беше много близка на Емил Христов тогава, по това време. И позволяваше доста фрапантно такива неща да се случват по делото. След това знам, че нещо са скарали, обаче не съм много наясно дали ще иска да говори по това дело тя. Но мисля, че тя може да каже много неща. Особено тя. Бяха много близки с Емил Христов. А връзката на Емил Христов с Митю беше Потеров тогава на времето. През него се върши всичко. Знаете как се действа в това, като искате да се оправи нещо, това ще съдят или адвоката, който е близък на човек. Неговият човек беше Потеров тогава в това време. А Потеров беше адвокат на Димитър. Първият път, мисля, че за 70 хиляди евро се говореше. Прокурор Иванка Козарова отказа да застане пред камерата на Жега и да коментира мотивите си, които са подробно описани в постановлението.